Трябваше да се направят всичките тези дипломатически пътеки, които с министри, комисари, съвети, като нищо не хвана. Накрая стигна до там, вие лично да се намесите. Всичко ли лично трябва да решавате тази държава? Напротив. Е как, спирате обществени поръчки, решавате блокадата на границите, министрите ви и защо хората под вас хората? Работят много. И защо те не успяват? Ами защото ултимативно в един момент мога да говоря аз. За обществените поръчки ли също? Не, говоря за границата, ме питате. Вие ме питате за границата. Еми, какво да? Питам ви, пак няма ли някой да понесе отговорността за това, че са сключени? Не са сключени незаконосъобразно. А защо ги разваляме тогава? Еми, защото може да се направят по-добре. Е, пак проба грешка. Не, напротив. Това, че някой администратор е преценил по този начин и е провел поръчката, затова съм аз, като може да се направи по-добре и по-ефтино, да се намеса. И този администратор ще остане ли на работа? Сигурно не. Това ви питам. Т.е. някой ще понесе все пак отговорност. Естествено, инспекторатите съм ги пратил, за да могат да ги убедят защо така са направили. И, както виждате, си отиват шефове на агенция един по един. Ще стигнем и до там.